Възлагам на Бойко Методиев Борисов да състави правителство. Няма да предлагам председател на Министерския съвет и връщам личния мандат. Какво Волен Сидеров нарече три синджира роби и как се разпределят депутати с жреби? И вярно ли е, че след оставката на правителството работата по магистрала Тракия спира? Здравейте, в понеделник започват централните новини на Нова. Аз съм Николай Дойнов. Аз съм Даниела Тренчева. Добър вечер. Голямата политическа тема днес. Президентът Росен Плевнелиев връчи мандат на ГЕРБ, с който да съставят ново правителство. Секунди по-късно Бойко Борисов отказа и върна мандата. Това за пореден път потвърди очакването, че вървим към съставяне на служебен кабинет. Точно за това ще говорим сега, но секунди преди това бърз поглед към ситуацията по улиците на София в този момент. Това, което виждаме е, че протестиращи има, макар и не толкова многобройни. Те са основно в района на президентството. Според нашите репортери са се събрали около 300 души. Ще проследим протеста им по-късно в емисията. Сега оставаме на тема президентство, но с политическите теми от днес. С повече подробности за всичко, което се случи сутринта. Включваме нашият репортер Деница Суруджийска. Всъщност говорим за обедните часове. Деница, имаше ли изненади днес? Не, в интерес на истината нямаше изненади. Очаквано от ГЕРБ върнаха мандата на президента, както увериха още на консултациите в петък. Но предлагам да видим повече от атмосферата при връчването. Възлагам на Бойко Методиев Борисов да състави правителство, издадено в София на 25 февруари 2013 година. Заповядайте. И сега аз ви връчвам. Уважаеми господин президент, заявявам, че на основание член 99, алинея 1 от Конституцията на Република България няма да предлагам председател на Министерския съвет и връщам личния мандат за съставяне на правителство. Благодаря. Какво следва от тук нататък? Президентът трябва да даде мандата на втората най-голяма парламентарно представена политическа сила, а именно БСП. Очаква се това да стане в сряда. В петък ще бъде даден мандатът на ДПС, но по-рано днес от ДПС обявиха, че няма да сформират кабинет в рамките на този парламент. Иначе днес срещата при президента завърши с така дълги политически изказвания и на държавния глава, и на премиера в оставка Бойко Борисов. Предлагам да ги чуем. След срещата с премиера в оставка, президентът Плевнелиев обясни, че е силно мотивиран и ще чуе всички мнения за това как да се излезе от кризата. Бойко Борисов пък веднага предложи вариант как да работят институциите. ДПС или БСП, те си едно да вземат мандат. Защо трябва да го вземат? Първо, те ще проведат избори. Те ще бъдат вътрешен министър. Те ще направят всичко. Аз до сега съм се явявал на избори винаги, когато те са били на власт и винаги съм ги побеждал. Когато те провеждат изборите, не могат да кажат, че те се манипулират. Според Борисов така ще се избегне заложената в Конституцията възможност президентът да сформира служебно правителство. Няма да има нужда вие да понесете пасив, защото вие сте държавна глава. В президентството вие сте обединител на нацията, вие не сте изпълнител на власт. Как ще намерите 15 министри? Сега при нас са около 30 заместник министри. При Станишев и Тройната коалиция бяха около 100. Как ще ги намерите? Кой ще ги контролира? Вие? Няма как да стане практически това. Ще направят куп безобразие. Ако БСП или ДПС приемат мандата в рамките на този парламент, Борисов дори обеща да им помогне. Станишев има си кабинета, има си мандатоносителя ДПС, ако той не иска те да го вземат. Самият господин Костов многократно каза да остане в парламент и да работи като програмно правителство. Плюс Атака, която е за точно такава политика, която господин Станишев прокламира. Им стават 101 депутати по моите сметки. Аз им гарантирам всеки ден да има по 20 депутати от ГЕРБ в парламента. И парламента да работи до когато вие се договорите с тях. Това означава кмет Доган да ходи на работа. 21 не дава. Премиерът в оставка не подмина и тезата за това как е било свалено неговото правителство. Те свалиха правителството с метеж. Използваха бедните хора
вкараха провокатори при тях и не по конституция ни свързаха. Знаете, че президентската институция е платформа. Всеки ще бъде чут и същевременно очаквате от мене яснота и прозрачност в хода. Благодаря на министър-председателя. В оставка чухте неговите коментари. Аз, ето Бог ми е свидетел, съм му казал на президента, съм му казал, не искам да се меся в нищо. След като не искаха да градиме, правете каквото намерите за добре. Междувременно президентът взе отношение и по появилите се през последните дни имена на кандидати за евентуален служебен премиер. Не коментирам слухове. Когато дойде времето, ще изляза честно пред всички и ще кажа, ако се наложи да се прави служебно правителство, какви са неговите задачи, какви са неговите приоритети, кой може да ги осъществи. Деница, тези 20 депутати, които Борисов обеща да командирова при опозицията, наистина ли това е сериозно намерение? Да, малко по-късно днес и Искра Фидосова потвърди това намерение, но да чуем аргументите на представителите на ГЕРБ. Оказа се, че ГЕРБ вече знаят как да подберат депутатите на заем. 20 депутати при нас, заявявам го, ще го направим чрез жребий, защото желаещи, разбира се, няма, които да бъдат така с желание огромно да подкрепят едно такова управление. Предложенията на Бойко Борисов да подпомогне с гласове кабинет на БСП или ДПС ядосаха опозицията. Тази крачмарска история не е достойна за коментар. Трябва да запази достоинството си този човек. След като няма кураж, след като иска бързо да взриви всичко, нека сега в момента да си замълчи. И нека да не разполага с депутатите като с стотинки в джоба си. Сега това ми звучи, сега имам 3 синджира роби, от тях ще отделя 20 и ти ги давам и те ще ли да гласуват. Разбира се, че това не е сериозно. В интерес на истината, намерението на ГЕРБ да осигури 20 допълнителни депутати предизвика сериозна реакция и при БСП. Продължаваме. БСП, в чиято полза трябва да работят 20-те депутати на ГЕРБ, се ядосаха на идеята и я нарекоха истерична. Просто се чудя дали да коментирам толкова несериозно и истерично изявление, което не отива на бивш министър-председател. Господин Борисов вече не може да раздава нищо. Господин Борисов трябва да се подготви да носи отговорността пред Върховния съдия. Български избирател. Хората. Освен, че отказа подаръка, Сергей Станишев още веднъж подчерта, че червените нямат никакво намерение да използват мандата, който ще им бъде даден от президента. Първата причина е, че когато имаш 40 народни представители, няма как да се формира работещо правителство, програмно или каквото и да било. Втората причина, и същинска, и по-важна, е това, че този парламент е изчерпал доверието, което българските граждани му дадоха през юли 2009 година. Затова лидерът на социалистите реши да се обърне към държавния глава. Искам да го помоля да не бави излишно даването на мандат на следващите парламентарни сили, които бяха посочени от него миналата седмица. За да може служебното правителство да бъде сформирано бързо. И още, то трябва да бъде съставено от експерти и да има ясна програма. Своята концепция червените ще представят при предстоящите консултации с президента. Отговорността за това правителство е на господин Плевнелиев. Ние не бягаме от отговорност, но искаме и сме готови да поемем и да носим нашата отговорност на базата на вота на избирателите. За новините на Нова, Яна Николова. Всички членове на енергийния регулатор са подали оставка. Шестимата от Държавната комисия са обявили решението си още в средата на миналата седмица. Новината обаче се разпространи едва днес. Така на практика целият състав на комисията е в оставка. Това първо се случи с председателя Юлиана Иванова. Нейното напускане беше поискано само 3 дни след назначаването й. Заради неизрядния и спрямо закона предишен бизнес, това е поредното сътресение в структурата на комисията само за месец. Тя смени и двама председатели, беше порицана за забавяне на наредби, наложи и се да отговаря за високите декемврийски сметки за ток и да стартира процедура по отнемане лиценза на ЧЕЗ. На фона на това от регулатора се очаква да приеме поевтиняване на тока с 8%. Друг проблем е, че оставката на членовете на регулатора трябва да бъде гласувана от Министерския съвет, който също е в оставка.
Видяхме преди малко кадрите от улиците, от центъра на София. Сега да видим каква е ситуацията около парламента и около Орлов мост. Първо започваме с парламента. Там е Мария Цанцурова. Мария? Преди минути протестиращите бяха пред президентството, но разстоянието от президентството до Народното събрание явно вече е добре трениран маршрут и те отново по жълтите павета идват пред сградата на Народното събрание. Знаете, вчера в края на националния протест тук организаторите и неформалните лидери на протеста ги поканиха да се върнат отново днес, за да продължат да отстояват исканията си пред българските институции. Съжалявам. Не съжалявай, не съжалявай. Които виждате преди млади хора, по различни информации, около 300-400. Те очевидно ще спрат за малко пред Народното събрание, въпреки че част от тях отминаха и продължават към Орлов мост. Искаме исканията да ни се чуят! Между прочим, ето това е голямата опасност, протестите да бъдат опорочени. И ако тук се намесва полицията, едва ли някой би имал нещо особено против. Но да продължим. Мария, продължаваме напред. Така разбрахме и кои са хората, които са на улицата. Протести имаше и в страната, подобно на София, и там ситуацията остана сравнително спокойна, поне за сега. Ние искаме промяна в управлението на държавата. Искаме да бъдем достойни граждани на държавата. Искаме да не се чувстваме имигранти. Искаме да не бъдем ограбвани. Искаме да бъдем питани, когато се взимат важни решения за управлението на държавата. Следващите сметки и тези, които не са платени до сега, да ни ги плащаме всички заедно, дружно. Съгласни ли сте? Съгласни ли сте? Ние няма какво да ядем. На ръба на мизерията сме. Принудени сме, мизерно живеем. Няма как да си платим тоците. Заразени от примера на колегите си. Това е протестиращите насочиха на Министерството на кмета и общинския съвет си поискаха намаляване на местните данъци и такси и обхвата на синята зона. В обсъждането на протестните искания се включиха и синдикатите. Те приеха представители на граждански организации и на инициативни комитети от страната и на свой ред предложиха решение. Повишаване на доходите, което да стане чрез актуализация на бюджета и то още в мандата на действащото Народно събрание. От КНСБ смятат, че е възможно с пренареждане на приоритетите в бюджета с задна дата да бъдат увеличени пенсиите, минималната заплата от 290 на 330 лева, парите за безработица и за отглеждане на дете. И още с вдигане на гарантирания минимален доход от 65 на 74 лева да се разшири кръгът на получаващите помощи за осветление и отопление. Доходите са първата причина за хората на улиците и там трябва да бъде намерено решението. Синдикатите предлагат и стъпки за намаляване на цената на тока до 10%. За целта да се разтовари НЕК от дълговете за Цанков камък и Белене, ако трябва и чрез имитиране на държавни ценни книжа. Така НЕК ще може да намали таксите за пренос на енергия и тецовете с скъп ток ще могат да станат конкурентни на външния пазар, а енергийния микс, който плащаме ние, да поевтинее. По въпросите за новия политически модел, синдикатите са скептични към искането за гражданско управление. Днес те изслушаха най-разнообразни предложения. Пълен контрол в самите контролни органи и не само квота, а експерти на граждани в квотите. Дали може гражданското общество да замени представителната демокрация? Ние смятаме, че не трябва да иска да я замени, защото ще изпадне в същата ситуация, в която е представителната демокрация в момента. Синдикатите са скептични и към искането за мажоритарен вод, понеже по-единично избраните могат и по-лесно да бъдат купени. По актуалните теми не липсваха и нотки на оптимизъм. Нашата църква показа, че може да се оправят нещата. Вижте колко беха разпръснати, разпиляни, ама дай Боже и ние да се оправиме. Десните също излязоха със свои идеи какво да се промени. Според Синята коалиция до 10 дни трябва да заработи
програмно правителство, създадено от президента и подкрепено от парламент. За целта някоя от парламентарните партии формално трябва да предостави мандата си без претенции за участие в кабинета и неговите членове да бъдат политически необвързани експерти. Според десните сили, разпускането на парламента в този момент крие тежки рискове. Вместо това, те искат програмно правителство и Народното събрание е спешно да вземе ключови решения за борба с монополите, овладяване на цените, както и стопиране на сделките с земи в защитени територии. Сега към последствията от политическата криза. Според експерти тя може да има сериозни икономически последствия, като например да окаже влияние върху лихвите по кредитите. Икономисти обясняват, че това може да стане, ако банките започнат да заемат външен капитал, за да могат да кредитират. Нели Тодорова по темата. Политическия риск за различните държави и съответно за финансовите институции, опериращи в тях, се измерва с цената на застраховката срещу фалит. В деня, в който премиера обяви, че се оттегля, застраховката за България поскъпна с 10%. Това на практика показва, че чуждите инвеститори смятат за по-рисково да насочват пари у нас. Така имат и основания да искат по-високи лихви при отпускането на тези пари, които ще дадат. Според експерти това е нормална стъпка и е логично инвеститора или банката, която дава парите, да търси вариант да се презастрахова. Именно заради несигурността. За сега опасност от скок за лихвите у нас няма, тъй като банките разчитат основно на набраните от нас депозити, за да кредитират. Банките финансират и отпускат кредити чрез набран местен ресурс. А ако се наложи на банките да вземат капитал отвън, по-скъпо ли ще им струва сега при тези обстоятелства? Да, по-скъпо ще струва най-малкото, защото застраховката срещу фалит на България се повиши. Банките ни обаче вече са свикнали на сътресения. Най-малкото световната икономическа криза ги подготви за различни трусове и все пак, ако се стигне до вдигане на лихви, скока за различните банки ще е различен. Всяка една банка има различен анализ на рисковете, на които тя е изложена. Не може, ако за една банка съответно с 0,10% пункта компенсира допълнително поетия риск, а то за друга може и 2 пункта да не са достатъчни. За новините на Нова, Нели Тодорова. Няколко дни след като кабинетът Борисов подаде оставка, тръгнаха слухове, че са спрени и някои от най-големите инфраструктурни обекти. Работници на лот 4 на автомагистрала Тракия разказаха, че малко след като премиерът е обявил оттеглянето на ГЕРБ от властта, шефовете им наредили да спрат работа. Истина ли е и ще бъде ли открита магистрала Тракия до юни? Отговорите потърси Надя Ганчева. По план, строежът на автомагистрала Тракия трябва да приключи до 1 юни. В последните няколко месеца обаче фирмите подизпълнители протестират, защото не получават парите си. Самият премиер в оставка Бойко Борисов заяви, че се надява българите да не забравят за новите магистрали, след като кабинетът му вече не е на власт. Тракия се строи. Ако не изкараме мандата, да няма тръгне май, мога да се обзаложа с вас. 5 дни след оставката, фирмите-строители сигнализираха, че работата по магистрала Тракия е спряла. В момента някъде строителни дейности извършват ли се? В момента не. Навсякъде говорят, че няма нафта и машините не могат да работят. Защо няма нафта? Не мога да ви кажа. Това е... Забавяне. Явно нямат пари за да купят гориво. Фирмата, в която вие работите, с какво се занимава по строителството на магистрала Тракия и работите ли в момента по обекта? Изкопи и насипи. Това е едно от основните пера, реално. И в момента не работиме. Каква е причината, за да не работите в момента на магистрала Тракия? Не я знам. Това изцяло го знаят нашите възложители. Нямам представа. Фирмите подизпълнители се надяват строителството да започне отново до края на седмицата. Според министърът на регионалното развитие в оставка Лиляна Павлова, изграждането на магистрала Тракия въобще не е спирало. Да, може да има някакво временно забавяне на някои от, да кажем, магистралите, както сме го учели и сме написали и доклад включително с препоръки и по магистрала Марица, и по магистрала Тракия, но това е част от нормалната дейност. Няма нищо, как да кажа, фрапиращо в момента, което да се е случило. За новините на Нова, Надя Ганчева. Сега другите теми днес. Лекарите се мобилизират, частни доктори не изчакаха протестът, насрочен от колегите им. Новоизбраният патриарх Неофит пое службата с съборна литургия.
Но преди това автобус с работници катастрофира тежко тази сутрин край Русе. Шофьорът загубил контрол и автобусът излязъл от пътя и се ударил в портала на Стопански двор. Пострадали са 22 пътници. При удара шофьорът е бил затиснат и се наложило пожарникари да режат ламарините на автобуса, за да го измъкнат. Пред полицията той е разказал, че му е прилушало. Пострадалите са откарани в Русенската болница. Там са приети 10 души. Лекарите ще решават дали някой от останалите 12 пострадали ще трябва да бъде настанен за лечение. Автобусът пътувал от село Юделник за Русе. Превозвал работници. Край град Мартен излязъл от пътя вдясно и се е блъснал в портала на селскостопански двор. Бях на кантара, беше някъде около 7:15. И видях автобуса, че както се движеше, влезе в черно. И докато разбирах какво става, видях тук, тъй като се бъста. Една жена имаше отпред пред шофьора, стъклото счупено. Помочихме да я извадим, не може. Там отвътре издърпаха навътре. След това поехме, слезе долу. Един по един излязоха навънка и остана само шофьора вътре, заклещен. Наложило се пожарникарите да режат ламарините на автобуса, за да го измъкнат. Водачът е изпробван за алкохол, но пробата е била отрицателна. Пред полицията разказал, че до инцидента се е стигнало, тъй като внезапно му е прилушало и загубил контрол над автобуса. Пострадалите са откарани в Русенската болница, сред тях няма деца. Аз шокиран съм от това. Не помня даже. Докато се усетим и се облъснахме. Часове след катастрофата медиците в Русенската болница обработваха ранените, а пред спешно отделение чакаха притеснени десетки роднини. Страдаха дъщеря ми и сестра ми. 7 часа ми се обажда. Тата била бързо, ни катастрофирахме. Като родител, естествено, човек малко имам доста изпада в паника. Колата е на място, на местопроизшествието. Това, което видях, просто си беше един ужас. Значи аз чак не съм очаквал, че в този автобус могат да останат живи хора. 10 души са приети в отделенията на Русенската болница. Тепърва лекарите ще решават дали някой от останалите 12 пострадали ще трябва да бъде настанен за лечение. За новините на Ново от Русе, Олга Василева. Какво знаем още? Водачът е бил тестван за алкохол, но пробата е отрицателна, разказаха от Държавната автомобилна инспекция. Извършена е пълна проверка на всички видове документи, които трябва да има един, който извършва специализиран превоз. Документите са редовни. От 6-7 години кара по този маршрут. За него се знае добър шофьор, спокоен, не е конфликтен. За деня няма предпътен медицински и предпътен технически преглед. И не е намерен в автобуса по време на проверката пътен лист, за което е съставен акт на управителя на фирмата. И за проблемите в здравеопазването в края на миналата година ви разказахме за строежа на нов лъчетерапевтичен комплекс в столичната онкология. Плановете включваха закупуване на линейно ускорител от нов тип, какъв все още няма у нас. Така вместо в чужбина, за редица процедури болните щяха да могат да се лекуват и у нас. Оказва се обаче, че въпреки обещанията на Здравното министерство, уредът вероятно няма да бъде закупен. За мнозина това е просто един строеж. За онкоболните обаче тук се проектират надеждите за по-бързо и качествено лечение. Плановете са след 2 години в това пространство да заработи лъчетерапевтичен комплекс с 3 нови линейни ускорителя. Единият от тях за томотерапия. Този строеж може да се каже, че е национален обект. Болница от нашия ранг в Европа имат по 6 ускорителя, ние имаме един работещ ускорител. По програма на Министерството на регионалното развитие екипът на болницата получава 30 милиона лева за построяването на комплекса. След успешна тръжна процедура обаче са спестени 6 милиона. С тях лекарите решават да закупят уредба за томотерапия. Важно е да имаме този уред, за да не насочваме болните първо в чужбина. Това са онкологично болни и никой не е виновен за съдбата, която има. Преди дни обаче в болницата получават писмо от Министерството на здравеопазването, в което вместо очакваната уредба за томотерапия на болницата се предлага приставка. Вероятно искат да се купи една стара техника, която се използваше до 2005 година. Цървулите на фирмите няма да купуваме. Ние искаме най-доброто за българските болни. От Здравното министерство коментираха проблема така. Тук не става въпрос кой колко милиона има, защото тия милиони са на разположение на Министерството на здравеопазване и то трябва да ги инвестира по възможно най-добрия и най-подходящия начин. Ние не можем да бъдем в услуга единствено само на Института по онкология,
а трябва да мислим по какъв начин ще бъдат задоволени нуждите на повече хора в България. В онкологията са решени да не се отказват. Не на последно място, защото новият уред ще се използва предимно при лечението на млади хора. За новините на Нова, Марина Цекова. Свободно практикуващи лекари в Русе излязоха на протест. Те настояват за оставката на директора на Националната здравноосигурителна каса и искат отпадане на лимитите в болничната помощ. Недоволството в Русе изпревари готвения национален протест на лекарите този четвъртък. Лекарите в Русе направиха протеста си днес, за да изпреварят събитията. Задължително трябва да дигнем глас сега на 25-ти, защото до 28-ми може да няма парламент. Ако няма парламент на 28-ми, кой ще освободи доктор Цеков? По думи на организаторите, пред здравната каса в града трябваше да присъстват голяма част от свободно практикуващите лекари в Русе. Дойдоха обаче 10 души – лекари, лаборанти и пациенти. Искаме да се върнат лимитите и начина на определение на лимитите от 2012 година. Нашите искания са за всички колеги в тая държава. Въвеждането на лимити е грубо нарушаване на закона за здравното осигуряване. Технологията на лимита прилича на геноцидна технология. Доктор Цеков почти без никакви преговори го въведи. Отмени дори технологията за извънболничната помощ, която е гръбнака на медицината. За новините на Нова от Русе, Олга Василева. А сега към София. Една важна новина за хората, които живеят в града. Административният съд в София отмени наредбите, според които хората, живеещи в синя и зелена зона, трябва да плащат за паркиране на автомобилите си. Според съда, тези текстове в наредбата на Столична община са незаконосъобразни. В решението се казва още, че практически общинското дружество няма право принудително да премества колите. Не може и да поставя върху тях скоби. Незаконосъобразно било и решението на кметството автомобили, които са общински, да паркират безплатно. Становището на съда може да се обжалва пред Върховния съд. Пловдивският апелативен съд потвърди присъдата на шофьора от Симеоновград Даниил Георгиев, който на Великден преди 2 години блъсна и уби на тротуара 6 младежи. На първа инстанция той получи 12 години лишаване от свобода. Великден 2011 е най-черният в Симеоновград. Тогава загинаха 6 тинейджери, блъснати от пиян шофьор с висока скорост на тротоара на път за църквата. И подсъдимите, и близките на жертвите не са доволни от решението на съда. Възмутени сме, ще се протестира. Аз нямам друго обяснение за намаляване на тия години на тази присъда, освен това, че съдебната ни система е продажна и е подкупна. Как може те да се живеят живота, а ние какво? Ние живи изгнихме вече, ние самите. Искам да ги приберат вече в затвора. Друго поне, ако не може да направят, поне да ги приберат вече да са прибрани в затвора. Близките на загиналите младежи искат по-високи присъди, най-вече за да послужат като пример за останалите шофьори. Защитата на Данаил пък смята, че делото не е изяснено и за това също ще обжалва. Доказателственият материал считаме, че не е преценен в съвкупност, така както го изисква процесуалния закон. Ние настояваме и целта на всеки един наказателен процес е разкриване на обективната истина. И според близките, от разследването и съда може да се иска повече. Определено не е свършена работа. Или ако са работили, разследването са работили под натиск. И цялата работа е захлюпена. По 15 години на двамата. Поне по 5 години на дете да има. Само ние се знаем как не минават дните. Просто е нещо ужасно. Нищо не може да не успокои. Докато чакат справедливост от съда, близките на загиналите младежи се надяват, че дарителите ще помогнат за 2 годишнината от смъртта на децата им на това място да бъде издигнат мемориален комплекс в тяхна памет. За новините на Нова от Симеоновград, Димитър Иванов. Комисията за защита на конкуренцията глоби Топлофикация София за злоупотреба с господстващо положение. Санкцията е за почти 340 хиляди лева. Освен, че подава топлоенергия, компанията работи и на пазара за дялово разпределение. Поради факта, че централата е единствена в София, тя може да контролира и фирмите за дялово разпределение. Именно това е направила според комисията. Забавила е с 3 месеца сключването на договор с компания, която може да я конкурира. А всичко това поставя под въпрос доколко са защитени правата на потребителите. Жители на 3 петрички села блокираха пътя за граничен пункт Кулата. Около 200 души от селата Кулата, Марино поле и Чучулигово застанаха на обходния път за южната ни съседка. Заради изграждането на лот 4 от автомагистрала Струма, целият трафик е пренасочен през селата.
Пътят за Кулата остана блокиран в продължение на час. Според местните, алтернативният маршрут не може да поеме целият трафик. Ако трябва да минават от тук камионите, трябваше поне да бъде асфалтиран така както трябва. Иначе сега всичко е разровано. Хората се страхуват заради децата си, заради това учениците да минават. И това ще бъде не временно за един месец, а ще бъде за цяла година. Пътят е отбит от близо месец. Хората се оплакват, че улиците и къщите им вече се рушат. Мостът също може да рухне всеки момент. Къщи не се люлят. То ще паднат. Да над външния мазилка да падина. И затова излезнахме да кажем нещо, поне пътя да се направи. Трябва да ви кажа, че след няколко дни ще ви трябва на ход, за да пътувате до Гърция. Просто не знам дали сте минали по пътя, да видите за какво става въпрос по пътя. Междувременно от Агенция Пътна инфраструктура обявиха, че започва ремонт на проблемното трасе. За новините на Нова, Екатерина Николова. Сега се връщаме към протестите в София. Получаваме информация, че движението на Орлов мост отново е блокирано. Дали е така, ще ни каже Марина Стоименова, която е в района Орлов мост. Марина, каква е ситуацията там? Точно така, преди няколко минути протестиращите, които, знаете, шестват по вчерашния маршрут, се върнаха тук на Орлов мост и отново блокираха движението. Първо в едната лента, след няколко секунди обаче застанаха и от другата страна на платното. Започнаха да препречват пътя на колите, но пък пропуснаха тези, които бяха останали в средата на кръстовището. За сега е спокойно, но движението е спряно. Няма много движение, това ни направи впечатление още когато идвахме насам. Изглежда хората, които се прибират по това трасе, знаят, че вече всяка вечер тук има протести, се блокира улицата, за това вероятно избират алтернативни маршрути. Видях много хора, които вчера бяха тук. Този път са довели и децата си. Не знам колко време ще решат да останат този път и дали ще се върнат отново пред Народното събрание и след това пред президентството, но с колегите сме тук, за да следим техния маршрут. Ще продължим да следим как се развиват протестите. Дано всичко тази вечер да бъде спокойно. Марина Стоименова от Орлов мост. Благодарим ти за това включване, а ние продължаваме напред новините от света. Преди това новоизбраният патриарх Неофит отслужи първата си литургия. Ще ви покажем и кой взе най-желаната статуетка в света на киното. Ето световните теми. Италия, лявоцентристският блок на Пиеро Луиджи Берсани печели парламентарните избори в страната. Според предварителните резултати, Берсани взима около 35% от гласовете, срещу 29% за коалицията на бившия премиер Берлускони. Но последните частични резултати сочат, че Берлускони води в гласуването за Сенат. Момчил Минков информира. Резултатите от парламентарните избори се чакат с голям интерес в цяла Европа. Опасенията са, че те ще са твърде близки и няма да бъде възможно да се сформира стабилно правителство, което да се бори с финансовата криза. Първите коментари бяха, че този нежелан вариант е избегнат. Според прогнозните резултати, привърженика на политиката на икономии Пиер Луиджи Берсани би трябвало да успее да състави коалиционно правителство с формацията на досегашния премиер Марио Монти. Само час по-късно обаче излязоха данни, че коалицията на Берлускони води в гласуването за Сената, който се избира на регионален принцип. За ефективно управление е нужен контрол и върху двете камари на парламента. Първоначално пазарите реагираха положително на предварителните резултати. Индексите на стоковите и фондовите борси в Италия и Европа отбелязаха ръст. Курсът на еврото спрямо щатския долар също се покачи. След информацията за преднина на Берлускони в Сената обаче последва също толкова внезапен спад на котировките. Главата на католическата църква в Великобритания се оттегли от поста си след скандал. Кардинал Кит О'Брайан е обвинен в неуместно поведение спрямо млади свещеници. Ватиканът прие оттеглянето на кардинала. Скандалът около Кит О'Брайан е пореден удар за католическата църква. В четвъртък папа Бенедикт XVI доброволно се оттегля от престола, като медиите са пълни с конспиративни варианти, че всъщност е бил притиснат от гей скандал или схема за пране на пари. Затова принудителното оттегляне на О'Брайан едва ли би могло да дойде в по-неподходящ момент. Британецът е обвинен в неуместно поведение спрямо 3 свещеници и един бивш свещеник през 80-те години на миналия век. Въпреки че в обвинението не се споменава сексуално посегателство,
Спекулациите са, че става дума именно за това. Кит О'Брайен отхвърли обвиненията, но днес се оттегли от поста. Иронично, О'Брайен е известен с крайните си позиции срещу хомосексуализма, а още срещу абортите и евтаназията. Бенедикт XVI промени правилата за избор на нов папа. Издаденият днес указ позволява конклава на кардиналите да се събере по-бързо. Традиционно кардиналите се събират 15 до 20 дни след овакантяване на престола. По новите правила това може да стане веднага след оттеглянето на Бенедикт XVI в четвъртък. Целта е новият папа да бъде избран до 17 март и да подготви честването на Великден на 31 март. А новият български патриарх Неофит вече влезе в ролята си на водач на Българската православна църква и на Софийски митрополит. Той отслужи съборната литургия в храма Свети Александър Невски. В нея взеха участие и част от гостите на Патриаршеския събор. Близо 3 часа продължи съборната архиерейска литургия, която беше водена от новоизбраният български патриарх Неофит. Той за първи път направи обръщение като предстоятел на църквата ни. Надявам се, че вашата молитва и молитва на подкрепа никога не ще ослабее. По време на службата архиереите измиха ръцете си със светена вода и така се пречистиха и благословиха хората в храма. Свидетелствам, че Българската православна църква, Българска патриаршия ще бъде отворена за диалог с всички православни църкви. В словото си новият водач на църквата ни отдели специално място на ролята на патриарха. Той трябва да се грижи всяка личност с присъщата им неповторимост да намери своето място в църковния организъм. Макар и отден, водач на църквата ни вече има задачи, които трябва да изпълни. Да покаже това, което го има, дадено му от Бога, физически висок, красив, умен, да го приложи за наша полза. Ще бъде загрижен за всички нас, ще ни привлече в църквата, ще ни напътства да търсим, да мислим, че нашият път е пътя към храма. Очаквам и тези, които ще му помагат, да му помагат достойно. Той е обединител. За новините на Нова, Мария Димитрова. И на финала, политическата драма «Арго» е филмът на годината. Лентата получи най-престижното киноотличие на 85-та церемония по раздаването на наградите «Оскар». Другият голям победител на вечерта беше «Животът на Пи» и създателят му Анг Ли, които получиха 4 награди, в това число и за режисура. Ето и подробностите от бляскавата гала вечер в Лос-Анджелис, в която наживо от Белия дом се включи и първата дама на Съединените щати Мишел Обама. Продуцираният и режисиран от Бен Афлек Арго взе Оскари за адаптиран сценарий. Няма значение как си повален. Това се случва. Важното е, че трябва да се изправиш. Филмът разказва историята за секретна операция на ЦРУ за спасяване на служители на американското посолство в Иран при кризата в исламската страна в края на 70-те години. Роденият в Тайван Анг Ли беше предпочетен пред сочения за фаворит в категория най-добър режисьор Стивън Спилбърг и взе втория си Оскар след планината Брокбек. Благодаря ти, филмов бог. Животът на Пи, разказващ за съжителство между корабокрушенец и бенгалски тигър, получи още 3 Оскара в категориите за кинематография, визуални ефекти и музика към филм. Даниел Дей-Луис очаквано влезе в историята като първи актьор с 3 Оскара за главна мъжка роля, след като беше отличен за превъплъщението си в Ебрахам Линкълн в историческия епос на Спилбърг. Знам, че имам много повече късмет, отколкото обикновено се полага на един човек. Изключително благодарен съм на Академията за тази красива чест. Новоизгряващата звезда Дженифър Лоренс беше избрана за актриса на годината за ролята си в Наръчник на оптимиста. Австриецът Кристоф Валц взе Оскар за най-добра поддържаща роля за изпълнението си в уестърна на Куентин Тарантино «Джанго без окови». Самият Тарантино получи награда за оригинален сценарий за същата лента. При жените за поддържаща роля беше отличена Ан Хетауей за мюзикъла «Клетниците». Съвсем очаквано австрийско-френската продукция «Любов» беше определена за най-добър чуждоезичен филм на годината. Ана Каренина получи Оскар за костюми, а «Клетниците» за грим.
50 години след първия филм за Джеймс Бонд, песента към последната част от поредицата на британската звезда Адел беше отличена за филмова песен на годината. Разделяме се с последна информация за ситуацията с протестите в София. Виждаме кадри от Орлов мост, където движението остава блокирано. Имаме готовност да се включим във всеки един момент, за да продължим да следим какво се случва по столичните улици. Лека вечер.